Čega čujemo? Čega da čujemo tišina? Puca u glavu. Ама не се слуша тук, а? Слуша. То се гнява някой се. Прески имаш. Яски имаше, знам. Са тук минут два. Кой? Не, не, по-долу. Ами да, ми доля да Тега. Мала. Не. Не бе, той си авто. Държавно на подбори. Защо да снимаш? Няма нищо званично. А ви що знаете? Какво се сбори? Чу! Полиция такой. Полиция не кажа да бегаме да не се. Подбори. Само той знае. Колко време е било пуцание? От 2 часа сигурно. 3. От 5 до 7 и по 8. Къде пойде? Има. Има само що иде. Нищо не преживе, наверное. Нищо бе, нищо не каже. Нема ма... Кой ще ти каже? Ма кой ти каже? И тия не меше. Бе, душа, той наш. Ти знаеш какво викаше? Да нас да е... Не може да... Та е лап. Да, бе, за да го сликам. Трябва да го побърза по-бързо. Нищо, колбите се чува. Отива паметно. Колбите се чува. Колбите се чува. Ево, я. А, некога. Да. Види. А не е нищо да се гледа. Давай да скопите. Дечки, на страна. Види тия там десно не изяжда. Бъртери. Ако не, имаш. Ние при отдел 9 години в нашия вид. Вау. Звони. Вамо е. Позади. Брат, вие сме ли така? Овдека. Не. В джеб. Чекай, сега има термалини, има стикама. Не върти си да тази качи назад. Не върти да изгачиш снимам.
Очень трихер на месте студия. Slike i tvanje. I to po vremenu samo išlo. Po vremenu. Da, po vremenu. Žandar, policajac, po vremenu. Da, po vremenu policajac. Znači još ima pucanje. И оно вора му се дере. Това му се дера, Две торби стои. Той беше позади нас, стоеше. Ала? Не, не погледам полицаят. Що Марин? Он е повреден. Кой е повреден? Чекай malo, čekaj. Ja kraljevi vojske siroma. Ja sam diga ovdje čujemo gospoda veterina. Ja sam mu pomanuo na Liberty pratna slika jedna. Da. Zašto se valjda čekaj sad? Да. Лига колите. Гостева регистрация. Исто гостева. Човекът ти стои гостева. Па не значи, че само така много има. Вечерата кажа си. А я ще умрете от дела. Мировой, взема, така си вина.
Petovo gospodar ne pušta